Аз, който не избягах от Помпей. Смъртта е таинство, страх, но край едва ли. Земната люлка в пустотата ме люлей и чувам сферите, кристалните сигнали, аз, който не избягах от Помпей. Преди разкопките да ме разкрият, свит като ембрион, тих, вкаменен, аз просто устоях срещу стихиите и забравимото се вкопчи в мен. Аз гледах как вие бягате надолу към лодки и спасителни лъжи, окрали храмове. Вие се молехте греха на чужда памет да тежи. Човеци, зверове, изчезна всичко. Как хубав бе пустинния Помпей. При мен останаха 2-3 тревички и слава допълзя като злодей. Смениха Бог, проучиха вулкана, града развратен станал е музей. И само аз при себе си останах, аз, който не избягах от Помпей.